Сега след 20 година намеря майка си, тя го изслуша. Абе, жена, нашия Тотю газ да прибера. Сега май ти идва. Тотю, я ела тук. Кажи, тате. Я кажи как мина тази този днес? Ами, тате, то... Днеска ме изпитаха, имам 7 двойки. Колко? 7. Какво е? Ами, първата е по френски. И как така по френски? Ами, даската ме накара да напиша 4 изречения и след това да направя извод. И аз написах първото, госпожата по френски, ходи с господин по математика. Второто изречение, госпожата по френски, ходи с господин по български. Третото, господата по френски, ходи с господин по физическо. Четвъртото, господата по френски, ходи с господин по информатика. Тя е курва, бе. Еми, аз така и казах, че ми написа двойка. Остана тази двойка. Я кажи за следващата. Ами, по математика, она ми вика колко е 5 по 6. И аз викам 30. После вика колко е 6 по 5. Тя тъшак се прави с тебе, бе. Еми, аз така и казах и тя ми написа двойка. Хубаво, добре, тази двойка майната е. Я кажи следващата. По география. Как така, бе, идиот просто? Ами, тате, знаеш къде се намира Африка, бе? Не бали и майката къде се намира. Ами, и аз така и казах и тя ми написа двойка. Хубава е следващата. По биология. Как можа, бе, простак? Тати, разписата ни наредила в две редици. Едната момчета, другата момичета. И питат момичетата да кажат един женски екземпляр. И едната тапанарка срещу мене ми вика... Вика ми муха. И аз трябва викам да й кажа мъжки. И викам мухуи. И тя ми написа да скрита двойка. Кой да направя? Тук си бил прав. Я кажи за следващата. Позив география. Она ми вика Благоевград, град ли е? И аз викам, не бе, село е. И тя ми вика, как ще е село, като завършва на град? И аз викам, госпожо, Козлодуй завършва на уй, ама не е нали? И тя взе, че ми написа двойка. Абе, ти си уникален, я казвай за другата. Другата ми е по физическо. Господина ми вика, Тотио, дигни си един крак. Аз си го дигам. Той ми вика, Тотио, дигни сега другия. И аз викам, да бе, аз на куда да стана, бе? И той ми написа двойка. Това е, казай последната тъпка, кой е? По музика ми е последната. И по музика ли е? Простак с простак. Тате, ти след 6 двойки ще можеш да пееш, бе. Prenda los motores, súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores.